новия епизод на специалния проект, който Медицински център Малко след 9 месеца създават, доктор Диляна Атанасова застава с професионализъм и откровенност да говори по една тема, която всяка жена трябва да познава, а именно колпоскопията. Тя е акушер-гинеколог с дългогодишен опит, която вярва, че информираната жена е здрава жена. В днешното интервю с доктор Атанасова ще говорим за това какво всъщност е колпоскопията и как помага тя в ранната диагностика. Защо не бива да се страхуваме от този преглед и всъщност как малките грижи за себе си могат да ни спестят големи проблеми. Казваме добре дошла на доктор Атанасова. Здравейте! Привет, благодаря за поканата да участвам в този подкаст и се надявам да внесем малко яснота по темата за колпоскопията. За нас е удоволствие и всъщност днес ще си говорим за този преглед, така да го обобщим, който звучи много страшно, звучи много непознато. Ще ни кажете ли накратко какво представлява? Да, наистина колпоскопията като понятие, като термин звучи много непознато за българската жена, но всъщност това е едно елементарно изследване, което се прави в амбулаторни условия. При него правим оглед на маточната шийка под голямо увеличение, с добро осветление, за да видим начални изменения, да видим нейното състояние. Разбира се, прави се с уред, който се нарича колпоскоп, с който трябва да бъде оборудван всеки гинекологичен кабинет. А всъщност кога се преминава към такова изследване? По принцип, пълния онкопрофилактичен преглед включва правенето и на колпоскопия. Нали, българската жена е свикнала да се прави цитона маска, да се прави ехографско изследване, но колпоскопията е част от пълния профилактичен преглед и следва да не бъде пропускана, да се прави всеки път. Знаем, вие казвате, че трябва да се прави всеки път, но ние знаем, че в реалността не се случва така. И всъщност има ли значение какъв е резултата от цитона маската, за да продължим с колпоскопията и кога всъщност лекарите преминават към това следващо изследване? Наистина цитона маска се прави веднъж годишно. Свикнали сме така да се провеждат профилактичните прегледи, но след правенето на цитона маска е хубаво да се прави и колпоскопия. Цитона маската, ако е с някакъв резултат различен от първа и втора група, знаете, че това са нормалните групи цитона маска, трябва да се направи тази колпоскопия много обстойно, защото цитона маската като скринингов метод оценява отделни клетки от маточната шийка. Ако има някакъв абнормен резултат, ние нямаме представа тези атипични клетки откъде са дошли. Като направим колпоскопия, виждаме променени участъци по шийката и разбираме откъде идва проблема. При тази ежегодна профилактика, при която препоръчате на жената да направи цитона маска и колпоскопия, всъщност каква цитона маска правите? Могат да се правят конвенционални цитономаски и течно базирани цитономаски. Техниката е различна. При конвенционалната цитономаска с две отделни четки се взима материал първо от повърхността на шийката, после от каналчето на шийката и те се нанасят на две отделни стъкла. Цитолога ги оценява по-отделно и резултата се докладва по-отделно. Те, знаете, първа и втора група са там по папа Николао, това са нормалните цитономаски. Ако има трета А, това вече ни светва лампичката, че трябва да търсим проблем. А другата цитономаска, течно базираната, се взима със специална четка, която изглежда като едно триъгълниче и тя взема едновременно клетки и от каналчето и от повърхността на жийката. Слага се след това в едно контейнерче със специален разтвор и това е много хитър метод, защото този разтвор унищожава слуз, кръв, бактерии и остават само епителните клетки. След това те се разстилат на стъкло, но са така разтлани, че са по-отделно единични клетки и са много по-лесни за интерпретация. И това е улеснение за цитолозите, но там пък са всички клетки на куп и от повърхността, и от каналчето. И затова правим и колпоскопия и имаме пълната информация.
за шийката. Т.е. при течно базираната не може да диференцираме откъде е взета пробата. Да. Понякога се налага, жената идва с резултат от течно базирана цитономазка, обаче има някакъв проблем и ние правим и конвенционална цитономазка и допълнително оглеждаме шийката колпоскопски, за да разберем откъде идват тия атипични клетки. Иначе не може да разберем техния произход. При всички случаи колпоскопията звучи като логично проследяване и нещо, което трябва да се направи. Всъщност с колпоскопията може да установим откъде идва проблемът, но това свързано ли е с вземането на материал или е свързано просто с наблюдението под увеличение? Ние първо наблюдаваме шийката под увеличение, прилагаме 2 разтвора върху шийката и гледаме дали ще се промени някакъв участък. Ако се получи такова атипично оцветяване, виждаме съответния участък, който не е добър, и ако има такъв, тогава трябва да вземем прицелна биопсия. Се казва това взимане на материал. Там вече материал се предава на хистолог, който оценява тъканите и казва дали наистина има сериозен проблем или не. Всъщност е много любопитно да ни разкажете как изглежда де-факто, когато оцветявате шийката с тези стопълчета, какво се променя. Да, наистина е интересно. 2 разтвора използваме. Първият е прозрачен. Шийката, понеже е лигавица, е бледорозова и гладка. Като приложим първото разтворче, тя трябва да се остане бледорозова и гладка. Втория разтвор съдържа йод и е много тъмно кафяв. Съответно, цялата шийка трябва да стане кафява. Това е нормална колпоскопска картинка. С първия разтвор розово, втория кафяво. Ако има някакъв атипичен участък, с първия разтвор се появява постепенно бял участък като географска карта с неправилни очертания. А с втория разтвор нормалната лигавица се оцветява в кафяво, а този участък отново очакваме да си остане неоцветен. И то направо светва, защото на фона на тъмно кафявото виждаме това бяло петно и знаем, че оттам трябва да вземем биопсия. Всъщност, когато правите тези изследвания, жените могат ли да наблюдават това, което виждате и вие? В нашия медицински център това, което виждам аз, жените го виждат отзад на екран. Разбира се, предварително питам всяка дама дали иска да гледа какво правя, защото не всички са съгласни и имат готовност да... Но вие давате информация през целия преглед за това какво правите в момента, какво виждате и какво означава това, което жените виждате. много по-спокойни се чувстват, като виждат какво аз правя и им обяснявам. Те участват в прегледа активно, задават въпроси. И най-показателно е, когато е имало някакъв проблем по маточната шийка, провели сме лечение и на контролния преглед шийката изглежда брилянтно. Какво усеща пациентката по време на това изследване? Колпоскопията не е свързана с някаква болка. Тя не е инвазивен метод. Ние гледаме шийката под увеличение, но от разстояние. Или поставяме спекулум, това е инструмента, с който виждаме шийката, и с колпоскопа гледаме от разстояние, далеч от пациентката. С малки тупферчета прилагаме тези 2 разтвора. Това въобще не е свързано с болка. Жената може да усеща лек дискомфорт, но нищо повече. Колко време отнема да излезе резултата и всъщност какво може да ни каже резултат? Резултата го виждаме веднага в рамките на прегледа. Той затова е толкова информативен този метод, бърз е, защото веднага разбираме дали има променени участъци и какво е обективното състояние на маточната шийка. Има ли препоръчителна възраст, когато жената трябва по-често или по-рядко да прави това изследване, както подобно на цитономазката? В момента, в който стартираме гинекологичните прегледи при едно момиче, това става след началото на половия живот, като правим цитономазка, правим и колпоскопия. Тоест от същата възраст е редно да се прави и колпоскопията. И със същата честота. Със същата честота, да. Има ли специфични симптоми, които могат да накарат жената да направи подобно изследване? Да.
Притеснително е, ако има някакво генитално кървене извън менструалното, например между менструациите, или свършила е менструацията и след ден-два започва някакво кафениково зацапване. Ако жената има увеличена секреция, течение, така нареченото, или пък ако има контактно кървене, под контактно кървене разбираме генитално кървене, което се получава след полов контакт. Това са такива симптоми, които са сигнал, че може би има някакъв подлежащ проблем. Вие казахте, че може да се наложи биопсия. Ако се взема биопсия, това болезнено ли е? Слага ли се жената под опойка? И малко повече за тази част от изследването, нали, да биопсията не боли, усеща се някакъв лек дискомфорт, но шийката няма такива рецептори, както по кожата имаме, и не се усеща болка, нито реагират жените, прави се също в рамките на прегледа. Единствено повече време отнема тук за резултата. Чисто технологично време има да се фиксират препаратите, да ги оцени хистолог, патоанатом. Така че резултата от биопсията се получава не като колпоскопията веднага, в рамките на 10 дни, но е много точен и от този резултат зависи следващото ни поведение. Всъщност, след такъв преглед ние няма нужда да изчакваме да се върнем към нормален начин на живот. Не, продължавате и си обичайното ежедневие. Дори при биопсия, когато се наложи. Да. Дори при биопсия. Какво бихте посъветвали жените, които се страхуват от резултата? Много жени не отиват на лекар, за да направят някои изследвания, защото ги е страх от резултата. Да. Всички българи сме така. Просто отлагането на профилактичния преглед е причина да чуем страшен резултат. Всъщност, когато се правят редовни профилактични прегледи, нещата се хващат на време в ранен стадий, когато са 100% лечими. И затова е разумно да се правят ежегодните такива прегледи. Защото промените по маточната шийка не стават мигновенно. Те се развиват бавно в рамките на няколко години. Тоест, ако жената си прави годишен профилактичен преглед, няма как нещо да се пропусне. И идеята е да се прави пълен профилактичен преглед, именно с цитонамаска и колпоскопия, защото всеки метод има предимства и недостатъци. Цитонамаската като скринингов метод има фалшиво негативни резултати, т.е. излиза нормална цитонамаска, пък реално има проблем по шийката. Обаче правим колпоскопията, слагаме тези разтвори и ако има такива участъци, които се променят, знаем, тук може да дреме нещо, взимаме биопсия и става ясно. А кои са най-честите митове, които върлуват за колпоскопията? Че това е нещо сложно, че трябва хоспитализация, за да се направи такъв преглед, че не може да се прави в амбулаторни условия, че е свързана с болка, че е свързана с кървене. Това въобще не е така. Това е едно бързо изследване, което наистина ни дава много добра информация за шийката. Ние вече знаем, че HPV вирусите са основен причинител на рак на маточната шийка и че цитонамаската всъщност е основна профилактика. Вие сега добавяте колпоскопията. Всъщност тя само за HPV ли дава информация или има и други неща, които може да открие? Колпоскопията ни показва промени по шийката, които най-често са наистина от този човешки папиломен вирус, но понякога има хроничен възпалителен процес, който също води до промяна в маточната шийка. Тоест не всичко е само HPV, но идеята е да не пропуснем промени от Human Papilloma вирус, защото той води до рак на маточната шийка. Вие сте, предполагам, за ваксината? Да, ваксините работят. Това е доказано във времето и не само за HPV, за всички други заболявания, за които са измислени вакцинации и имунизации. В България има малко така предразсъдъци, неохотно плахо подхождат някакси хората към тази ваксина, но в страните, в които тя се прилага регулярно по имунизационен календар и за момчета, и за момичета, драстично спада честотата на рак на маточната шийка.
Така че, ако детето клинично е здраво, навършило е съответната възраст. 10 години? Да, между 10 и 15. Мисля, преди започване на полов. Да, то това е идеята. Затова е в този интервал, преди да започне половия живот, защото все още няма контакт с този вирус. Идеята е да си изградят антитела преди да имат контакта с вируса и да е по-устойчиво място. Помага ли ваксината, когато вече има започнат устойчив? Да, има практика да се правят и тези ваксини при жени, при които е установена някаква дисплазия, правена е някаква манипулация по маточната шийка, установен е определен щам HPV и особено ако имаме от тези високо рисковите, които са по-агресивни и със сигурност правят рак в времето, и разумно да се направи тази ваксина. Обикновено на 2 приема, на 0 и на 6-я месец. Само, че за съжаление за нас по над 15 годишните не е съвсем безплатно. Да, така е, но ако гарантира някакво спокойствие. Ако пациент иска да дойде и да запише час в медицинска център Малко за чисто женска профилактика, гинекологичен преглед, той ще получи ли колпоскопията като част от пакета? Да, обикновено, когато жената дойде и каже, идвам за профилактичен преглед, да, ние им казваме какво предстои. Обикновено казваме, сега ще направим цитономаска, ще погледнем маточната шийка и след това ще гледаме матката и яйчника на ехографа. Някои жени казват, на мен ми е правена профилактика от работата. Знаете, има допълнителни фондове и жените си ходят на такава профилактика, но голяма част от тях търсят някакво спокойствие и идват и казват, искам да ме огледате от всякъде. Правете каквото прецените. И това е най-спокойно и за нас, защото като сме огледали всичко от всякъде, знаем, че няма какво да пропуснем. С напредване на възрастта трябва ли да зачести тази профилактика? Когато няма проблем по маточната шийка, когато не е имало някаква тежка дисплазия или карцинома инсито, не е правена конизация, т.е. не е рисков пациент, веднъж годишно е достатъчно да се прави тая профилактика, не зачестяват тези прегледи. Ако трябва да обобщим в едно изречение, защо колпоскопията е толкова важна? Колпоскопията е много бърз и лесен метод за изследване на маточната шийка и ни дава обективна информация за нейното състояние. И, мили дами, просто идвайте на профилактични прегледи веднъж годишно. Не пропускайте това, за да гарантирате вашето женско здраве и да бъдете спокойни. Благодаря ви много за този разговор.